Денят започва с шум, който никога преди не сте чували. Звукът от бавно преминаваща каруца, скърцаща, сякаш носеща нещо твърде тежко. Отваряте входната врата от любопитство и усещате как стомахът ви се свива. Каруцата е пълна с тела. Не са увити, не са покрити, не са скрити. Тела струпани на куп с ръце висящи навън, неподвижни лица вперени в сивото небе. И най-лошото, те не са непознати. Разпознавате поне 3 от тях. Хора, които са били живи вчера. Мъжът, който тегли каруцата, избягва да те погледне. Той държи очи в земята, сякаш взирането в някой все още жив може да го прокълне. Въздухът наоколо сякаш вибрира от невидимо усещане, сякаш самата атмосфера се е разболяла. Топъл вятър духа по улицата, носейки сладникава гнила миризма, която кара гърлото ти да се свива. Правиш крачка назад, но вече си дишала. Оглеждаш се и осъзнаваш, че почти всяка врата сега има странни маркировки. Кръстове, кръгове, лошо направени символи. Те не са религиозни предупреждения. Те са предупреждения за смърт. Всеки символ представлява къща, където някой заразен все още диша или вече не диша. Звуците, които идват от тези къщи, са сърцераздирателни, дълбока кашлица, приглушени вопли, стонове, които сякаш идват от хора погребани живи. Главната улица е неузнаваема. Там, където някога тичаха деца, сега има само сенки, които бързат. Хора, покриващи лицата си, носещи кофи с вряла вода, сякаш това може да ги предпази от нещо невидимо. Никой не се гледа в очите, никой не говори с никого. Всички се опитват да изглеждат силни, но ужасът се вижда в позата на всеки човек. Напрегнати рамене, треперещи ръце, къси крачки. Докато вървите няколко метра, усещате леко налягане във въздуха, сякаш нещо тежко виси над цялото село. Хората казват, че болестта идва с вятъра. Други казват, че идва с плахове. Трети казват, че идва от грехове. Но дълбоко в себе си никой не знае как да обясни защо. Само едно докосване, едно просто докосване е достатъчно, за да запечата нечия съдба. Появява се друга каруца, този път придружена от мъже, държащи дълги пръти. Те бутат тела в каруцата, сякаш са безполезни останки. Едно от телата пада на земята. Звукът е сух. Мъжът до нея не се опитва да я постави обратно на земята, той просто я бута с крак, твърде уморен, за да му пука. Забелязвате тъмни петна по врата на тялото, огромни бубони. Те са толкова големи, че деформират кожата. В далечината бие камбана. Звукът отеква из селото, сякаш възвестява края на всичко. Това не е празнична камбана, не е церемониална камбана. Това е камбаната на смъртта, която бие всеки път, когато някой почине. Звъни 3 пъти. Пауза. 3 пъти. Пауза. 3 пъти. Един привидно безкраен цикъл. Цикъл, който съществува само за да ни напомня, че на всеки няколко минути чумата побеждава отново. Опитваш се да се върнеш у дома, но нещо привлича вниманието ти. Отстрани на изоставена къща има следи от ногти, дълбоко забити в дървото. Сякаш някой се е опитал да излезе. Сякаш някой е бил заключен вътре. Протягаш се към вратата, но я дърпаш, когато чуваш приглушен звук зад нея. Нещо между хлипане, плач и кашлица. Отстъпваш назад. Може би е бил просто вятърът. Може би. Тялото ти започва да реагира на страх, преди дори да го осъзнаеш. Ръцете ти стават лепкави. Дишането ти се ускорява. Въздухът влиза горещ и излиза още по-горещ. Опитваш се да преглътнеш, но гърлото ти се драска. Зад ухото ти се появява странно усещане. Леко, почти незабележимо пулсиране. Рефлекторно го разтриваш. Твърде горещо е. Опитваш се да го игнорираш. Това е просто тревожност. Трябва да е просто тревожност. В края на улицата се появява свещеник, облечен в тъмна роба и импровизирана маска, направена от билки. Носи малко разпятие и мърмори молитви толкова бързо, че едва можеш да ги разбереш. Докато минава покрай теб, се поколебава за секунда. Очите му се впиват в мястото, където си докоснал врата му, и без да каже нищо, ускорява крачка. Сякаш е видял знак, който ти още не си видял. Жена тича по улицата, носейки одеяло, увито около ръцете й. Тя вика за помощ, но никой не отваря вратата. Хората гледат от прозорците си, но никой не излиза. Тя пада на колене и с треперещ глас моли за някого, за когото и да било. Чувстваш как сърцето ти се свива, но нещо те парализира. Чумата превръща дори инстинкта за помощ в абсолютен страх. Връщаш се у дома,
но усещаш, че нещо се е променило. Въздухът вътре е по-тежък. Гърдите те болят леко, когато дишаш дълбоко. Прокарваш ръце по лицето си и за първи път забелязваш нещо, което те побива до костите. Потта ти е гореща, твърде гореща. А това означава, че границата между това да си в безопасност и да си обречен току-що е изчезнала. Нощта пада твърде бързо. Опитваш се да запалиш свещ, но пламъкът трепти, сякаш дори той се страхува да освети случващото се. Тишината, която обгръща селото, е неестествена. Тя е напрегната, приглушена тишина, нарушавана само от далечни кашлици и слаби викове. Чудиш се колко от тези гласове ще са все още живи сутринта. Лека болка започва да пулсира отстрани на врата ти. Докосваш го внимателно и усещаш нещо малко, бучка, чувствителна на допир. Сърцето ти бие очестено. Опитваш се да се убедиш, че това е просто подут лимфен възел от тревожност. Но колкото повече мислиш за това, толкова повече болката се засилва. Неприятна топлина се разпространява от тила до рамото ти. Пламъкът на свеща внезапно угасва. Няма вятър, няма движение. Просто угасва. Мракът изпълва стаята напълно. Слухът ви сякаш е по-чувствителен в тъмното и долавяте малки звуци, които не сте забелязвали преди. Бавни стъпки отвън, сякаш някой ходи безцелно. Скърцане на дърво, може би от врата, която се отваря на сила. Далечният звън на камбаната, който непрестанно звъни, оповестявайки, че смъртта броди по улиците. Опитваш се да заспиш, но телесната ти температура се повишава. Усещането не е като при обикновена треска. Сякаш кръвта ти кипи във вените. Въздухът е задушаващ. Поемаш дълбоко въздух, но той се разделя на две. Едната част влиза, другата не успява. Отчаянието расте. Всяка секунда сякаш те тласка все по-дълбоко в яма, от която няма измъкване. На разсъмване отваряш прозореца с надеждата да видиш някакво подобрение. Но това, което откриваш, е още по-лошо. Тела са оставени на улицата за една нощ, покрити само с парцали. Някои от тях се движат леко, не са извън живота, а защото трупното вкученяване все още настъпва. Каруцата на смъртта не е дошла тази вечер. Може би и шофьорът на каруцата е починал. Болката във врата ти се влошава. Сега не е просто чувствително място. Това е бучка, бубон, който започва да расте. Кожата около него е червена, гореща, пулсираща. Когато го докоснеш, усещаш толкова силен тръп, че трябва да сложиш ръка на стената, за да не паднеш. Дълбоко в себе си вече знаеш какво се случва, но приемането му означава да се откажеш. И все още не е време да се откажеш. Опитваш се да излезеш да потърсиш помощ, но едва можеш да ходиш. Стъпките ти са бавни, влачещи се. Всички къщи са затворени. Завесите, притиснати към прозорците, разкриват очи, които те наблюдават, но когато се опиташ да поискаш помощ, те бързо се затварят. Никой не иска да се доближи до някого, който изглежда болен. Чумата превръща дори съседите в непознати. На улицата се появява чумен лекар. Маската му с дълга човка е насочена директно към теб. Приближава се бавно, държейки дървена пръчка. С всяка негова стъпка усещаш как дъхът ти се ускорява. Когато е на няколко метра от теб, спира и наблюдава врата ти. Тишината между вас е задушаваща. Няма нужда да казва нищо. Начинът, по който отстъпва назад, казва всичко. Вкъщи топлината на тялото ви се усилва. Температурата се покачва толкова бързо, че губите представа за времето. Часовете минават за минути. Минутите минават за часове. Бубонът расте. Болката се разпространява към ръката, челюстта, гърдите, задух, замъглено зрение, шум в ушите. Всеки орган сякаш протестира, всяка клетка сякаш крещи. Отвън бие още една камбана. Не една, не три. Дълъг, непрекъснат звън. Това означава, че много хора са починали наведнъж. Може би цяло семейство, може би няколко. Звукът се разпространява през селото, прониква в теб и сякаш резонира в главата ти, усилвайки болката, треската, паниката. Опитваш се да си запушиш ушите, но звукът е вътре, а не отвън. Температурата става толкова висока, че започваш да халюцинираш. Стаята сякаш се движи, сенките по стените се оформят, звуците се сливат. Виждаш фигури, които вървят, фигури, които не би трябвало да са там, хора, които не би трябвало да са живи. Страхът те обзема и създава усещането, че самата смърт седи до теб и само чака подходящия момент. Когато отново падне нощта, вече не усещаш цялото си тяло, само специфични точки на болка.
Бубонът пулсира. Гърлото ти гори. Гърдите ти тежат. Треската е толкова висока, че сякаш изгаря душата ти. Опитваш се да извикаш някого, но не излиза глас. Езикът ти е сух, устните ти са напукани. Вече не можеш да различиш реалността от делириума. За миг всичко изглежда твърде спокойно. Чувстваш как тялото ти се отпуска. Болката намалява. Температурата спада малко. Мислите ти стават по-леки. Сякаш най-накрая се оправяш, но част от теб знае, че това не е изцеление. Тялото ти се предава. Това е последното затишие преди окончателния колапс. Очите ти бавно се затварят. Дишането ти отслабва. Светът губи цвета си. Звънът на камбаната продължава в далечината, сякаш те напътства. И докато тъмнината те обгръща, разбираш жестоката истина, която всички в селото ти са научили твърде рано. По време на черната смърт не е било необходимо да се бориш с чудовища, армии или тирани. Врагът е бил самият въздух и ти си дишал.